Здравейте и честита нова 2010 година! Казвам се Георги Белев и имам удоволствие да ви поканя от името на Solutron на обучение за Cisco Small Business продукти за видеонаблюдение. Ние всички знаем, че DataSheet не може да обхване в подробности възможностите на даден продукт. На обучението ще ви разкажем за различните приложения на отделните модели камери като WVC-210, PVC-300, PVC-2300 и аналогичния модел WVC-2300. Ще имате достъп до продуктите, ще можете да ги конфигурирате, настройвате, за да се убедите в качествата и предимствата. Ще разгледаме в подробности и безплатния софтуер за видеонаблюдение, включен в комплекта към всяка една от камерите. Разбира се, за една съвременна система за видеонаблюдение ви е необходимо и устройство за съхранение на данни. NSS 2000 е едно чудесно решение за изграждане на пълноценна и ценово ефективна система за видеонаблюдение. Обучението е подходящо както за технически лица, така и за търговци. Познавайки по-добре продуктите на Cisco Small Business, ще бъдете по-уверени в това, което предлагате и кое е точното решение за вашите клиенти. Обучението ще е на малки групи от по 10 човека и ще се проведе от 12 до 15 януари в офиса на Solutron. Заявка за участие изпратете на познатия ви адрес ciscoteam@solutron.bg. Очакваме!